Мисля, че разговора с директора на областно пътно Русе беше продуктивен и, както виждам, вече има резултат от този разговор. Вчера започнаха кърпежи в участъка Вятово-Глоджево на път 2001, Писанец-Вятово-Глоджево-Кубрат, в началото на който в момента се намираме. Въпросът, който ми задават през последните дни е дали Общински съвет ще проведе заседанието си, въпреки че има вече наченки на някакъв резултат по отношение на ремонт на въпросния път. Да, заседание днес Общинския съвет ще има редовно и, както е обявено, на километър 0 на път 2001, Писанец-Вятово-Глоджево-Кубрат. Причината е следната. Това, което се случва като ремонтни дейности, са, всички знаете, че са текущи ремонти, е така поспешен начин да се направи така, че зимата все пак този път да бъде проходим. На всички ни е ясно, че след зимния период на пролет тези дупки ще бъдат отново факт. И целта на днешното заседание е да накараме компетентните органи да направят така, че за следващата година този път да бъде включен в програмата за основен ремонт. Значи последния основен ремонт е правен на пътя, участъка от пътя Глоджево-Сеново 2003 година. Ти прати ли ми нещо? Е правен основен ремонт. Основен ремонт за друг участък не е правен. Колко хора предвид населението на общината не могат да стигнат нормално до домовете си заради тези разбити пътища? Всяка сутрин от град Глоджево тръгват поне два автобуса за Русе, за хора, които работят в Русе. И най-малко 20 автомобила, които се движат в същата посока. В община Вятово работят поне още толкова. Говоря за този участък, който се ползва най-често. Поради състоянието, влошеното състояние на този път по посока Кубрат, прекъснаха контакти, взаимоотношения и бизнес с община Кубрат. В община Кубрат е най-близката болница, нали, за спешни състояния. Хората не смеят да пътуват по този път, защото не знаят дали изобщо ще могат да стигнат. До болницата. До болницата. Но за съжаление... На колко километра ви е Кубратската болница? 14 км. Линейки идват ли оттам? Не. Проблема е вече аналогичен и с участъка Вятово-Глоджево. Защото когато някой се обади на 112 за спешен случай медицински, повече от 40 минути отнема линейката да стигне до Глоджево. За колко километра път? 12. Да направят пътя. Нов асфалт искаме. Не ще им кърпеш. Нов асфалт. Само магистрали правят. В магистрали друго нищо не се прави в България, както виждаме. И те магистралите само за софианците се да отидат на морето. Обаче ние сме в България живеем. Излезели на пътя между Русе и Разград да вържат винетките. Обаче между Вятово и Глоджево защо искат винетки, когато пътищата не са добре? Пътувам всеки ден за град Русе от Глоджево за Русе. Пътищата са ужасни. И всеки ден трошим автомобилите. Автобусите на ден по три пъти минаваме. Еми нещо ужас. Еми шафрък и някой колело ще убием. Ако има 10-20 човека в автобуса,
Един шофьор ще лежи цял живот в затвора, нищо няма да се оправи.